А? Значи вземаме една лажица, мала, по можност. Една, за да има сръбска музика. Да видам. Значи е лажа, че демонстрира, дали е добра. Да проверям. О, и за ядене става. Да проверям, да проверям. И за ядене става. Да се провери. Няма. Слава, колко супа имаме ядено, мармалата на мачкаве. Чи, ова е трик, е само чиста магия. Шеста година и още нищо и нема. Колегата ще провери дали е все реално. Мам?